Значи, като говорим за комуникационни практики, има няколко големи комуникационни революции в човешката история, част от които са пряко свързани с историята на Европа, на европейската цивилизация, на европейските народи. Първата голяма революция, разбира се, изобщо възникването на словесния език. Той продължива вероятно с хилядолетия, дори с милиони години. Говорихме си за първите хора в Европа. Това ни беше в първата лекция, доколкото си спомням. Следващата много голяма промяна в комуникациите и изобщо в цялото човешко общество и организация между хората и в културата е появата на писмеността, изобретяването на писменият начин на изразяване, на записване на знанието, на водене на кореспонденция, което води до една огромна промяна в човечеството в целия свят, защото дава възможност за формирането на големи организирани държави, на съвсем друг тип стопанство и общество. И така се раждат цивилизациите, държавността, първите големи империи и държави в света. Това най-общо, този процес започва в новокаменната епоха и неолит. Научният термин за нея. Може да сте чували за българските неолитни къщи, изобщо за съкровищата на неолита на нашата територия. Това е епохата на глината всъщност, макар че се казва новокаменна, но хората изобретяват гранчарството, глината, което им дава възможност за огромни промени. Всичко се прави от глина. Включително и първите книги също са глинени. Първите градове са глинени. В територията на Китай усъвършенстването на технологията за обработка и изпичане на глината води до изобретяването и на теракота, а в последствие и на порцелана. Всичко това се прави всъщност от глина. Другото много важна промяна в неолита е, и тези неща, разбира се, всички са свързани, е стопанската промяна, която също е революционна и много важна, тъй като хората преминават от живот в малки племена, в които препитанието им се основава основно и предимно на лов на диви животни и събиране на дивни растения, корени, плодове, треви в гората и в степта, дивата природа. А от неолита нататъка, пред някои така народи в света, някои центрове, хората изобретяват земеделието, т.е. те започват сами да си съдят растенията и да ги култивират, и скотовъдството, животновъдството, като удомашняват няколко много важни животни за по-нататъчното им препитание, и въобще за цялото развитие на обществото. На първо място кравата, която и козата, овцата също по-късно, които дават възможност да имаш препитание през цялата година и без да убиваш животното, да се снабдяваш от него с храна, с
топло облекло при стриженето на козите и на овцете, с работна сила, транспорт и отопление през зимата, тъй като при по-студено време хората се топлили в домашните си животни. Пък специално развитието на земеделието е довело до уседнал начин на живот. Уседнал е доста относително, но в крайна сметка хората са имали ниви, които да обработват. И това е довело до една огромна промяна сред човешките същества. Докато са живяли в племена от овци и събирачи, общо взето народите и човешките популации са били твърде малобройни, тъй като голяма част от децата са умирали, гладът е бил постоянен спътник на човека и продължителността на живота, средната продължителност на живота на хората не е надминавала 30 години. Общо взето, и следователно, като цяло, да речем, от 10 деца, които ти се раждат, 2 да оцелеят, ще е късмет, ще е щастие. Съвсем различно става положението, когато хората започват да обработват земите си, да съдят растения и да отглеждат животни, защото това дава една възможност, първо, за много повече протеини, много повече храна целогодишно. През зимния период, когато обикновено хората са умирали в племената от овци и събирачи, защото не е имало какво да се яде, вече е имало постоянен добив на яйца от кокошките, на мляко от другите домашни животни, на месо от животните, които... освен това, едни големи зърнохранилища, където са се съхранявали издръжливите ядивни растения, т.е. В един момент това е житото, става и също сушени плодове, събрани ядки, т.е. една огромен склад, който фактически домакинството, семейството е можело да преживее цялата зима и то като се храни изобилно, а не гладувайки. Това довело съответно до удължаване на човешкия живот. Буквално човешките същества са се променили, станали са 2 пъти по-високи, отколкото са били преди това. Били за малко като джучета. Много по-силни, по-здрави и с много по-голяма продължителност на живот. И в тази ситуация, ако ти се родят 10 деца, следователно от тях примерно 8 ще оцелеят, а не 2 или 1, ако въобще някой оцелее. И съответно се е получил един популационен бум. Човешките същества са се намножили твърде много за няколко поколения. А пък тъй като основното им препитание е било земеделието, обработването на земята, съденето на растения, те са имали нужда тези нови, примерно 7-8 деца на всяко семейство, всяко едно от тях да си има вече собствени ниви, тъй като нивите не са стигали, а освен това хората не са познавали още принципа да сменяш културата, която засаждаш всяка година, за да не се изтощава почвата. Тоест и освен всичкото останало, и малките тънки почви, които са обработвали първите земеделци през неолита, през новокаменната епоха, много бързо са се изтощавали и са ставали неплодородни. Оттам фактически тръгва един процес на колонизация, тъй като често е трябвало тези земеделци да се местят, а затова ви казах, че е малко съмнително, че са уседнали.
А пък вече от замъчнените животни са им позволявали много по-бързо и по-лесно придвижване. Нали, да речеме в волски впряг или направо на коне с удомашняването на коня. И фактически се получава едно огромно преселение на народите в един момент в средата на неолита, на земеделските народи, които като много по-многобройни, по-здрави, по-силни, фактически са залели всяка територия, където е можело да се засаждат растения или да се пасат стада. И са изместили всички останали народи от овци и събирачи. Тези процеси се случват паралелно на няколко места в света, независимо едни от други. Случват се на територията на днешния Китай и Корея, първите земеделци в далечният изток. Случват се в близкият изток, в така нареченият плодороден полумесец или люлката на цивилизациите. И се случват също така и в Индия, малко по-късно, в Египет, по устието на Нил. И това води всъщност до зараждането на усложняването на обществото, тъй като вече се натрупва едно голямо богатство. Някои хора стават доста по-богати от други. Съответно, бедните стават зависими от богатите и започва един процес на социално разслоение, на специализиране, освен това на труда и оттам и на занятията на хората. Едни се специализират, примерно, да произвеждат големи делови за съхраняване на жито, на вода, за варене на супи и стават майстори, гранчари. Други се специализират в самото земеделие, трети се специализират в изработването на инструменти, на оръжие, например, или на земеделски инструменти. Появяват се първите машини в света, прамашини, така да се каже, като такачният стан, първите технологии, като такачеството, производството на бира, на вино. Изобщо един бум на човешкия гений се случва през неолита и със създаването на цивилизациите. И това съвпада с изобретяването на писмеността, първоначално с едни знаци и символи, вероятно с магически значение или гадателски. Това са така данните и предположенията за първите писмена, за първите символни изображения, които постепенно еволюират вече в писмо, което е служило и за изчисления, за кореспонденция, за предаване на съобщения. И с течение, нали, тези писмени системи се усложняват, докато става възможно чрез знаци да се предадат много по-сложни текстове. А това вече дава възможност да възникнат и първите книги. Какво общо има тази голяма комуникационна революция, която създава фактически цивилизацията, защото възниквайки книгите, в момента в който са възникнали писмеността и книгите, това дава възможност за една много по-мащабна търговия, тъй като могат да се правят много по-големи изчисления. Търговски. Развива се системата на колониализма, на пазари навсякъде по познатия тогава свят, на лихвите и възникват и парите като средство за обмен и за търговия. От друга страна, племенните кланове, които са били по-богати, които пък са се налагали на войните, които са се налагали с груба сила, са имали възможност да си наймат, да речеме, писар, който да им води цялата статистика, документалистика, и в един момент това става основа на държавната система.
няма фактически нито една държава или цивилизация, която да няма своя собствена писменост, тъй като цялата държавна организация зависи пряко от писмеността и в някакъв смисъл тя е произлязла от писмеността като такава, каквато я познаваме. Появяват се писмените закони, появяват се цялата държавна статистика и, нали, документалистика, тъй като държавата винаги е съществувала на основата на данъчната система, събиране на данъци от населението, и всичко това е трябвало да се записва, за да може да функционира нормално, както и съответно заповедите на властващите працаре или вождове е трябвало да бъдат предавани писмено, а пък самата войска, за да се координира вече като от войните се формират първите армии. Също отново писмената кореспонденция е била ключово важна, за да се предаде съобщение какво се случва, на къде да тръгне войската, цялата координация. Същото се отнася и за търговията. Търговията по море, да речем, или въобще в големи пространства, с големи кервани, е невъзможна, ако не тече една постоянна писмена кореспонденция между различните пазари, колонии, търговци. Когато ти отпътува кораба, трябва от капитана да ти върне писмо какво се е случило, какво е продал, за колко пари. Всичко това без писмеността е невъзможно. Вече с появата на книгите се стига до една кумулация, така, натрупване на човешкото знание, защото всеки един книжовник, писар е бил в състояние да записва в подробности това, което е достигнал със своят опит, например в архитектурата, наблюдението на небесните тела, на звездите и създаването на календари. Медицината, това, което е установено като рецепта, примерно за дадени билки, които лекуват определено нещо или как се третира определена болест, всичко това е можело да бъде записвано в книги, включително кой орган на човека, къде е разположен. И то е било записвано. Постепенно това знание в книгите се е натрупвало, защото вече четящите, пишещите хора са можели първо да се научат, да прочетат какво са писали техните предци и на базата на едно натрупано знание вече да добавят и доразвиват знанието. И така се появяват и първите науки, които съвпадат и с първите библиотеки, най-известните от които са и най-големите в нашата част на света са в Александрия в Египет и Вавилон в Месопотамия. Това ви го казвам, като да знаете какво е голямата всъщност значение на книжовната комуникационна революция. Тя създава цивилизациите, държавността и всичко това, което познаваме като човешки свят в момента, включително науката, технологиите, търговията и държавното устройство. Сега тук възниква въпроса къде са най-старите места в най-древните, където е станал този революционен пионерски процес. И тъй като те всъщност са свързани с европейския свят, в някакъв смисъл изобретяването и подобряването на писмеността за първи път в историята на човечеството се е случвала и с участието на Европа и участието на европейците. И още по-точно това се случва с твърде голяма така възможност тази хипотеза да се окаже вярна на територията на нашите земи. Централния Балкански полуостров по поречието на река Дунав и по крайбрежието на Черно море. И тук възниква една от най-старите, най-древните изобщо съществували цивилизации още през новокаменната епоха. Това е, което исках да ви споделя като екран. Така,
Да се върна малко преди да почнем с цивилизациите, какво се случва в навечерието, така да се каже. И, на възникването на цивилизациите с самите индоевропейски народи. Това са едни народи, които са населявали основно Балканския полуостров, Мала Азия и Южна Украина, днешна Южна Украина, тогава изобщо Черноморското крайбрежие като цяло. Защо се е получило така, че по Дунава и Черно море е разпроцъфтяло за първи път на територията на географското понятие Европа? Земеделието, скотовътството, изобщо развитието на технологиите и на всички тези изобретения, които ви изборих и които в крайна сметка водят до появата на писмеността и до появата на държавите и цивилизациите с тази стопанска неолитна революция, преминаване от улов и събирачество към земеделие и скотовътство, оглеждане на животни. В един момент на териториите на днешна Южна Украина е култивиран за първи път коня. Той е удомашнен и се превръща в домашно животно и в пръв приятел на човека. Общо взето до такава степен е било важно, съществено, революционно това изобретение с съюз между човека и коня или опитомяване, удомашняване на коня, че той е променил целият бит на тези древни народи, които са населявали днешна Украина, скитите или техните прадеди, които са говорили индоевропейски езици и самите те имат индоевропейски вид, нали, който се изразява с наличие на неандерталски гени в генотипа, които водят до проява на качества като нали, външно, като сини очи, руси, рижеви коси, бяла кожа. Така са изглеждали нали, индоевропейците и до сега това е характерно като физически характеристики само за Европа, за европейските генотипове. Но освоявайки коня и владейки вече и земеделието, те фактически около 4000-та година преди Христа буквално тръгват в една експанзия във всички посоки и буквално заливат целият европейски континент, който до този момент е населяван от друг тип народи, говорещи на други езици, но те са занимавали с лов и събирателство, били са много малобройни, слаби, гладни, изтощени и тези нови войни, които са били, впрочем, изключително жестоки и агресивни, индоевропейците заливат буквално някъде около 4000-та година преди Христа, може да се каже, че този процес е завършил и цяла Европа е станала европейска, индоевропейска. А в другите посоки те тръгват и към Азия, заливат и Близкият изток и Мала Азия, където има няколко индоевропейски народа, които създават големи империи и царства. Например, в центъра днешна Анадола, в която се намира в Турция, както знаете, на цивилизацията на хетите, която в един момент става основният противник на Египетската империя. И една голяма империя, която завладява останалите градове държави в тази люлка на цивилизациите и доминира над тях. По-късно персите, които също са индоевропейци, фактически покоряват целия Близък изток, част от Индия, част от Северна Азия, част от Европа и част от Африка. Фактически разраства се империята им на три континента,
последствие вече знаете, Александър Македонски, гръцката култура сразява Персийската империя за първи път, след това отново Персия след това Римската империя, съответно отново индоевропейска владея Близки изток. И отново след това Персия е възстановена, в един момент приема исляма след арабското нашествие, но тази индоевропейска доминация и на изток продължава в Близкият изток и се отразява съществено на близкоизточните култури и цивилизации. А пък вече в север, откъдето идва самата така дума индоевропейци, тези народи, тръгнали от Черно море, достигат Северна Индия, там създават основите на ведическата цивилизация на арийците. Макар че в момента в Индия тези висши касти, наследници, нали, на някогашните арийци, нямат физически нищо общо с тях, нали, нямат нито руси коси, нито сини очи, нито бяла кожа, но основите и на индийската цивилизация също са поставени от едно племе индоевропейско арии или арийци, заради които говорим за индоевропейци, като население. Всичко това тръгва от Централния Балкански полуостров и от бреговете на Черно море и е пряко свързано с нашите територии, т.е. един вид раждането на Европа като цивилизация, като цивилизационна експанзия е така коренът му, огнищата му са на нашите територии. Сега да ви покажа това онова. Така, виждате ли тази карта? Появи на екрана. Но това са всъщност огнищата, центровете на тази най-древна европейска цивилизация, една от най-древните цивилизации, изобщо съществували някога, новокаменната епоха. Виждате какви територии всъщност е обхващала. Малко така в контекста да ви я поставя. Дълго време, нали, в европейската наука и до ден днешен може навсякъде да прочетете това, се смята, че плодородният полумесец е разположен основно с център Месопотамия, което е в днешен Ирак, на двоеречието, това означава Месопотамия, устията на реките Тигър и Ефрат, големи реки, устието им в Персийския залив. Разбира се, не трябва да ви учудва, че земеделието се развива, изобщо бива открито и се развива най-много, а оттам и цивилизациите, там където има големи реки, тъй като наносните почви са най-плодородни, а реката дава и друг вид препитание, риба, животни, които се събират в тези местообитания, където има вода. Т.е. тя е един вид източник на всякакъв вид изобилие. Да не говорим, че е нужна, нали, като питейна вода за едни големи скупчвания от населението, както в първите градове, тип оазиси се случва. Големият така английски историк, един от първите историци на цивилизациите, Арнолд Тойнби, през 20-те години на 20 век, твърди, че където има канализация, там има цивилизация. Нали, така малко анекдотично, но фактически наистина градовете, градският начин на развитие и устройство и още цивилизованият начин на живот е свързан с напоителните канали и изобщо изобретяването на напояването в земеделието,
което е позволявало и по поречието на Нил в Египет да разцъфнат цивилизациите, и в това двуречие Месопотамия на край реките Тигър-Ефрат на Персийския залив. Но съвсем същата е ситуацията, както виждате на тази карта, с устието на река Дунав. Още по-благодатна е била, тъй като Черно море, виждате го тук в дясно, по това време, за което говорим, не е било море. Босфорът, ето това нещо тук, на момент се не виждате, ето тук. Ето го Босфора. Виждате ли движението на мишката? Вижда се, да. Да. Не е съществувал, той е бил сушен. Този проток го е нямало и фактически Дунава е пълнил един огромен басейн с сладка вода. И това, което днес е Черно море, е било езеро. Подобно Пийско море. Сте чували? Също един огромен воден басейн. Това не случайно се казва море. Големината е на море, обаче е сладководно езеро. Съвсем същото е била ситуацията с Черно море, т.е. фактически това огромно езеро не случайно е привличало хората, тъй като то е било източник и на питейна вода, и на риба, и на всякакъв вид, нали, препитание. Това много лесно обяснява защо именно по поречието на Дунава и крайбрежието на Черно море възникват една от най-древните цивилизации в света. И всъщност забележете, че ако първите така земеделски градски центрове, градове, държави и цивилизации в Месопотамия, известна като люлката или раждането на цивилизациите, започва през 3800-та година преди Христа. То тук става дума за 6500-та година преди Христа, това, което виждате на картата. Близо 3000 години по-рано, отколкото тази люлка на цивилизациите в Месопотамия. Също така в Древния Египет първите династии са от 5000-та година преди Христа и въобще развитието на земеделието, всъщност с едни семена, които са били докарани реално от Близкия изток, от Мала Азия и от Европа в египетското земеделие. А тук отново става дума, както уточнихме, за 6500-та година, някъде даже по-рано преди Христа. Това означава, като добавите още 2000 години след Христа до сега, че е станало преди 8500-600 години. Което моментално нарежда всъщност тази територия в историята на човечеството като една от най-древните пра-цивилизации. Изобщо възникването на земеделието, на скотовътството и на цивилизацията може да се свърже директно с това място. За протичали на територията на днешния Китай и Корея, но пряка връзка заради огромното разстояние едва ли е имало, макар че някои от неолитните земеделци са стигали и в двете посоки, нали, от Китай и Корея чак до Португалия и, нали, от Балкански полуостров, да речем, Украина чак до Китай, но това са били по-скоро единични случаи, не може чак такова огромно преселение да се случи и пряката връзка вероятно изобщо не съществува, станало е просто паралелно. Една и съща ситуация се е случила.
Така. Така, кои са. Това, което тук има две линии, които е отбелязал автора Марко Мерлини, италиански професор, специалист по праистория. Червената линия, която ви отбелязвам в момента, е границите на самата цивилизация, какво е обхващала. А по-малката жълта линия е там, където се с открити на находки на писменност. Дунавското писмо. И едно от най-най-съществените места е, тъй като тази цивилизация се състои от няколко сравнително различни, но доста сходни видове култура, нали, видове стил, примерно на гарнетата, на погребенията, по този начин се определя, нали, от археологията каква е културата, но всички тези култури са били в рамките на една голяма, постоянно смесена працивилизация. От всичките тези култури най-напредналата се намира ето на това място. Това е културата Караново в областта на Провадия и Варна. Там се случва и второ нещо изключително важно, освен наличието на писменост, изобретяването на металургията. Без съмнение, варненският енеолитен некропол е първото обработено злато, изобщо първият обработен метал, тъй като обикновено всяка цивилизация, като открива металургията за себе си, първото нещо, което започва да обработва, чрез което въобще металургията се открива, е златото, по най-различни причини. Първо, то не раздясва, второ е много впечатляващо, може да се възприеме като религиозен символ на слънцето, царете се обличат в злато и е лесно за обработване, тъй като се топи на по-ниска температура. Така че всъщност това са ни доста съществени. Така виждате също, че като цяло културата е разпространена от части и в Италия, Централна и Южна Италия, и на територията на Мала Азия и Анадола. Практически, договориме вече за най-старите градове. Най-старият открит град в момента е около 1000 години преди възникването и разцвета на тази цивилизация. И той се намира в днешна Анадола, в Турция, известен като културата Чатал-Кююк. Само секунда. Искам да ви пусна и едно изображение. Но реално всъщност тази култура Чатал-Кююк, както виждате, също принадлежи към големите рамки на тази първа працивилизация на територията на Европа. Любопитно е просто да го видите. Сега ще ви покажа от Википедия, само че ще трябва да изключа. Да. Ето това е статията в Википедия за въпросната култура Чатал-Кююк в Анадола, най-старият открит град в света. Това е една възстановка на стая или къща вътре в града.
в музея в Анкара. По принцип, целият град е бил направен от глина. Казах ви, че това е епохата на глината. И не е имало врати и прозорци, а се е влизало от тавана през стълба във всяка една от тези стаи къщи. Самият град е приличал на кошер, както са кошерите като килийки, свързани една с друга, не е имало отделни къщи, а всичко е било едно цяло. Може би хората по подражание, нали, на мравуняците и на кошерите им е хрумнало, че те могат така да си изграждат селищата. Не знам каква е цялата праистория, но сходството се вижда, или просто може би просто така възникват първоначално всички. Тук има една възстановка германска в музея в Берлин. Не си спомням къде беше, секунда. На самия град как е изглеждал и какво е представлявал. Нали, извън стените, извън самото така на града, са се намирали съответно нивите на тези първи заведелци в човешката история. Там са ходили да ги обработват. А самите къщи, така да се каже, или стаи, са били залепени една за друга. И се преминавал от едната към другата през покривите с стълби, както виждате тук изображението. И едно е имало само ни процепи за проветрение и вратата е била от покрива надолу. Този тип начин на живот, вече градски, създава една съвсем друга култура на общуване и въобще ситуация на общуване между хората. Тъй като представете си, те до този момент хората са живели или в колиби, в землянки, в палатки или в пещери, но където и да е било тяхното поселение на древните овци и събирачи, те са живели практически заедно. Събирали са се заедно на лагерният огън, цялото племе, нали? Заедно са ядяли, заедно са изпълнявали племенните ритуали, песни, танци, нали, религиозни церемонии. Всичко е ставало заедно. Те до този момент, преди възникването на градовете, практически не е имало отчуждение, не е имало индивидуализъм, в смисъл ти да имаш някакво собствено лично пространство, всичко се дели с племето. Тази ситуация, в който ти живееш всъщност затворен в една отделна пещера, в една отделна килийка, само със собственото си семейство, и то вероятно с част от него, тъй като не е могло да се събират всички там, създава вече една друг тип общуване между хората. Хората се отчуждяват, някои стават по-богати от другите, пазят си богатството, стават талчни. Други стават пък бедни и зависими и направо някои стигат до това да се превръщат в работна ръка, за да ги хранят, т.е. появява се и робството като социална категория. Хората започват да трупат стока в вид на жива стока, включително на животни, на стада и на роби, на човешки същества, превърнати в стока. И цялата ситуация реално, нали, на общуване, на култура, на комуникация, на комуникационни практики се променя. Забележете, че това трае всъщност като една менталитет на индоевропейците. Както ви казах, доста агресивни и жестоки народи. Една от причините за експанзията им. Но то трае практически до средата на 19 век. Като нагласа, като маниер изобщо на управление в обществото, това, което е възникнало през 7-то хилядолетие преди Христа, този град. 7300 години преди Христа са най-старите му така постройки. Робството е премахнато в Европа. В Белгия, например, където е бил най-големия пазар за роби, включително за бели роби от Ирландия, откъде ли не,
През 1850 година до 1850 година най-големия пазар за роби в света е в Брюксел. Друг много голям е в Англия, в Бирмингам. Където започва всъщност и движението за освобождаване на робите и за премахване на робството, започва от протестантските общини в Бирмингам, специално квакерите, които в последствие именно заради това си движение биват изгонени от английският крал и масово се преселват в Съединените щати. Така че като говорим за турско робство, трябва да имате предвид, че по време на турското робство е имало европейско робство. Ирландия е била под английско робство, например Ютландия, и то в буквалния смисъл на думата, тъй като много повече хора са били поробвани там, отколкото в България от турците. И въобще това е един важен така елемент, неудобен впрочем за европейската култура и цивилизация, за европейските нрави и народи, който се избягва, като се говори общата история, тъй като ние естествено като европейци искаме да се представим, че сме само напреднали и че най-хубавите неща са при нас, а такива варварски традиции и жестокости не е имало, макар че те са повече от очевидно и в средата на 20 век с управлението на Национал-социалистическата партия в Германия, където варварството е издигнато в култ, в идеал, и включително масовите човешки жертвоприношения са възстановени такива, каквито са били при древните германски народи, и то даже със същата дума, старонемската дума за масово човешко жертвоприношение – Холокост. Съвсем съзнателно, за да спечелят войната, такива ненормалници като военния министър Гюнтер Хес или като Химлер, на когото е възложено решаването на тъй наречени еврейски въпроси, въпросът с лагерите, решават, че понеже Германия губи войната към този момент, трябва да принесат жертва на древните немски богове от Валхала, на Один, на Тор и нали, на целия пантеон, както са правили древните германски племена, описано още от Юлий Цезар в галските войни, такива масови жертвоприношения. Така, значи, тук възникна въпроса и за европейските религии или индоевропейските религии, засегна го без да искам. Има голямо сходство в представата за отвъдното и за боговете в всички така индоевропейски народи, в тяхната древност, а при някои народи, като викингите, то се е запазило много късно, защото това е последният народ в Европа, който приема християнството. Практически това е станало едва преди около 600 години. До този момент те са практикували старата си религия и култа към древногерманските богове, нали, боговете от Валхала, Один, Тор, Локи и всичките там. Ако запознати с гръцката митология или с хиндуизма, с индийската митология, общо взето нещата са доста сходни. Същото се отнася и за славянските богове. Перун, Даш, Боки, Лада и така нататък, които фактически са аналогични с боговете от Валхала и с боговете от Олимп и с боговете от хиндуизма. Тоест представата общо взето на индоевропейците, която е обща за всички тях в религиозно отношение, нали, на древните религии, е, че на някаква висока планина, много високо, в нашия случай това е Пирин, нали, оттам е Перун, и Рила вероятно е била също, в снеговете най-близо до небето, обитават едни безсмъртни богове, които доста приличат на земните царе и имат доста варварски нрави. Те са завистливи, мразят хората, трябва да, за да ги подкупиш, трябва да им принасят жертви.
и са своенравни, правят каквото си искат общо взето, нали, не поддържат някакъв ред във Вселената, а общо взето се отдават на своеволие по аналогия и по подобие, предполагам, на първите царе и варварски кланове, които са господствали в самите индоевропейски общества. Съответно, пък душата, когато умре, индоевропейската представа за душата е, че тя се състои в диханието. Оттам идва и виждате скопството между дух, душа, дишане, дихание. Фактически душата влиза в човешкото същество според индоевропейските представи при раждането, при първия плач. Тогава влиза вътре диханието в дробовете и то вече има душа. И е одушевено. И съответно душата напуска тялото с последния дъх. И излизайки като последния дъх, тя започва да съществува, продължава да съществува като незрима, като въздушна, като призрак, като някакъв полъх, като нещо, като вятър. Нали? И това вече са духовете или призраците, душите, които са напуснали тялото. Какво се случва с тези души според индоевропейските религии? Те могат да отидат на две места. Едното е на небето, там е рая. Нали? Валхала в германската митология. А другото място е да отидат в подземното царство, под земята, където е Ада, идва от гръцки, от бог Хадес, царството на бог Хадес, богът на мъртвите. Оттам е станало Ад, нали, самата дума на български включително. Това за все индоевропейски представи просто ги няма в никакви други народи, където някой друг народ е придобил тези представи, те пак идват от влиянието на индоевропейците. Например, в случая с персийската религия Алтами, нали, в исляма, тази представа идва от афганците, които също са индоевропейски народ, древните афганци или бактрийци, както са се наричали, и от техният голям мадрец и създател на религия, която става официалната религия на Персия, Заратустра. Той по същият начин разглежда, нали, представя, че един ден ще дойде края на света. Това ще го видите и при германската митология, там се говори за Рагнарок, за края на света, когато боговете ще се избият помежду си, защото Локи ще поведе война един от боговете срещу останалите и накрая всичките ще се избият и ще разрушат целия свят. По същият начин тази идея за края на света е и в хиндуизма. Там бог Шива, един от трите най-главни богове, в момента, в който се събуди от съня си, тъй като той сънува целия свят, ще настъпи края на света, светът ще изчезне. Съответно, същата идеята и при персите, при афганците, в зороастризма на Заратустра религията, че ще настъпи един съден ден, страшният съд, който светът ще свърши, всичките души ще се съберат на съд, където двамата главни богове на злото и на доброто, Ахура Мазда и Ариман, ще ги съдят кой към кого принадлежи всъщност, кой ще отиде при добрия бог в рая и кой ще отиде в ада при злият бог. За целта, нали, зороастризма си е представил, че те трябва да минат по едно въже на огнена река, като възиграчи, не случайно и това се е практикувало възиграчеството именно от персийските жреци, маговете, магиосниците, за да демонстрират как те имат тези умения да не паднат от конеца, нали, на огнената река, още при живе. И съответно, така, значи в Китай тази представа за рая и за ада също идва от индоевропейците, идва чрез будизма,
защото като възникнало в Северна Индия учение и доста развито именно в гръцките култури, всъщност страшно много индоевропейски, типично индоевропейски представи за отвъдното се нали, влизат в тази в будистката религия, включително и идеята и представата за рая и зада, по съвсем аналогичен начин, като тук нашите християнски представи, изобщо всички на всички индоевропейски народи, в будизма има будистки рай и будистки ад с всичките там дяволи и демони. И това всъщност в изток, в далечният изток влиза през будизма. Преди това те нямат такава представа за душата и за отвъдният живот. Ето ви, това са едни основи въобще на индоевропейската цивилизация и култура. Цивилизации и култури, които нали са заложени някъде в най-дълбока древност и вероятно това са били и религиите, които са се изпълнявали в тези времена, които тук при възникването на тези най-стари индоевропейски цивилизации и култури. И сега да видим какво всъщност се случва на нашата територия. Може би няколко отделни неща ще ви пусна, защото просто наистина смятам, че говорим за началата на Европа, трябва да си даваме сметка, че началата на Европа са там, където живеем и ние. И те не са били само географски там, а в голяма степен цялата българска традиционна култура в фолклора и наследила много неща от тази праистория пряко. Тоест има една приемственост, една продължителност на тази традиция. Това, което е възниквало в новокаменната епоха, в неолита, като една от първите цивилизации в света, е наследено от българската народна традиция, от българския фолклор, в много празници, ритуали, стопански практики, включително технологии в стопанството, които просто са за първи път възникнали преди 8000 години на нашата територия и през всичките тези 8000 години са се предавали по наследство и в този смисъл нематериалното културно наследство, докъдето, доколкото въобще някъде е запазено в България, е с изключително стойно за цялото човечество, което е тук на Балканския полуостров. Разбира се, както видяхте, това не е свързано само с България. Много важни открития има на територията на Румъния, на Сърбия и изобщо централните балкански държави. Като днешна Гърция се е намирала в периферията на тази цивилизация, там не са се развили всъщност големите открития идеи, по-скоро са били усвоени от съседите. Едва по-късно, нали, много години, много хилядолетия по-късно, Гърция започва да се развива, като при това подражава на критската цивилизация, която също не е гръцка. И която по някакъв начин вероятно е свързана с тази древна дунавска цивилизация, поне ако съдиме по принципа на писмеността. Така. Сега да ви шерна. Момент само да видим кое точно да пусна. Ето отново ще ви шерна за малко картата, да погледнете кои днешни държави всъщност са там, където става тази голяма комуникационна революция, развитието на писмени знаци. България, Румъния, Сърбия, Северна Гърция, Македония, Косово, Албания, Черна гора, Босна, Хърватия, част от Словения, която е съвсем вече в периферията, Унгария, Словакия и Южна Украина и Молдова. Така, значи също така много характерно, това па вече
друга линия се установява, е, че генотипа, който е характерен за тези най-древни земеделски цивилизовани народи, създаващи цивилизацията, е до ден днешен типичен за всички тези страни, които виждате, и то точно в този в същата карта може да ги разположите, и включително за Италия, която също влиза отчасти към влиянието на тази индоевропейска цивилизация. Този прасредиземноморски, протосредиземноморски генотип не се среща абсолютно никъде другаде по света. Той е наистина много характерен и типичен за балканските народи, изобщо за Подунавието към устието на Дунава. Грацилен е още известен, нали, оттам идва Грация, тъй като той се характеризира с по-леки кости, с ясно подчертана талия, широки рамене, дълъг врат, т.е. всичко това, което, примерно, да речем, представлява красотата на българските жени до ден днешен като генотип. Той е бил, така да се каже, допотопен, заложен още при възникването на тази цивилизация, като тук, между другото, ако виждате тези линии, не знам дали ви направи впечатление, минават през днешно Черно море. Вътре в Черно море се откриват писмени плочки и писмени знаци по границите. Ето тук. И вътре в Черно море продължава също и да се откриват находки от тази цивилизация, просто защото ето до тази червена линия това изобщо не е било море, а било суша. До тук, ако виждате какво ви показвам, всичко е било суша по това време. Не е споделили екран. Нищо не виждам. Не съм ви го споделил ли? Не. Сериозно? Вижда, че съм го споделил. Не знам, при мен няма нищо. Споделянето на екрана не е възможно. Ми пише, да, извинете. Отново ще пробвам. Просто за да не си говорите правилно. А сега? Излиза ли ви? Ето го. Така, значи вижте тези... Вижте тази червена линия. До тук всичко е било суша. Морето или по-скоро езерото е почвало от тук. Нали, за времето, в което говорим, цялата тази линия, където се откриват находки от Дунавското писмо и от Дунавската цивилизация, е било суша. И от тук е всъщност и въпрос за загиването на тази цивилизация, изчезването ѝ, което се случва около 3500-та година преди Христа, когато поради интензивното топене на ледниците, след края на ледниковия период, започва едно глобално затопляне, което води до интензивно топене на ледниците, ледената шапка, нали, на полюсите, дига изобщо нивото на световният океан, т.е. по крайбрежията морето започва да залива крайбрежието, поради което също така Ла-Манша, която отделя остров Британия от континента Европа, също не е съществувала до този момент преди топенето на ледниците. Той е било суша, самата Ла-Манша, и вдигането на нивото на морето е залива и отделя Британия като остров от Европа. Това е първият Брексит, така да се каже. И народите, които, индоевропейските народи, които са племена всъщност, едно и също племе, което е населявало Британия по това време и европейския континент, бритите, се разделят на две, и в момента половината брити се оказват всъщност в Британия, откъдето идва името на острова, а другите в Бретан, днешна Франция, където също се говори бритски език и до ден днешен и се учи в училището. Впоследствие, естествено, Британия е завладяна от няколко други германски племена, също индоевропейски, англите, саксите, впоследствие норманите, келтите, бритите са изтласкани. В момента те живеят само в
западната част, югозападната на острова, в Уелс и продължават да говорят бритски език, уелски език или къмри. Който е почти разбираем за другото население, въпреки че това се е случило преди 5000 години, нали, то, всъщност, за което говорим. Ако при келтите, тъй като те са, не са били много високо развити в земеделието и въобще в цивилизацията по това време, били са основно номади, скотовъди, това не се отразило толкова трагично, тъй като те не са имали големи селища, търговия, уседналост и така нататък. Това потъване пък и не е било толкова драстично. В дунавската цивилизация на нашите земи потопът първо е бил драстичен. Виждате каква огромна територия, буквално за дни е била залята от солена вода, а това е било езеро, което е служило за препитание на хората. Всичките видове или почти всички са измрели заради солената вода. Настанала е една наистина тотална катастрофа. Поради което, между другото, в момента тези умрели преди 5000 години видове, риби, водорасли и всякакви, нали, там, каквото е живело в езерото, пада на дъното и там образува в момента един въглероден слой от разлагането, силно отровен, който е на около 80 метра под морското равнище в Черно море. И на тези 80 метра под морското равнище не може да има живот, но пък за сметка на това всичко, което е попаднало там, се съхранява като непокътнато, поради което подводните археолози в момента могат да вадят от дъното, от тази тиня въглеродна, от тези древни градове, които са потънали, буквално запазени едно към едно дървени предмети, включително боядисани с ярки бои, които иначе биха изгнили, изчезнали изобщо. И наистина подводната археология вади изключителни забележителни неща от там, включително детски играчки на колела, дървени биберони, дървени лъжици, т.е. неща, които са говорят за една изключително висока степен на цивилизованост тогава, когато просто повечето народи въобще са ходили само с кожи наоколо. Тук се е развила култивацията на лена и на конопа, дрехите започнали да се произвеждат с машини, с такачни станове, вертикалният такачен стан, най-стария, е навсякъде в неолитните къщи в България. И оттам идва всъщност и тази идея за поради метафора, с която се нарича още тази цивилизация, Дунавско-Черноморска, цивилизацията на Ной. Смята се, че самата легенда за потопа вероятно има предвид точно тези събития, които са се случили на територията на нашите земи. Те са описани още от древногръцките писатели и то съвсем подробно какво се е случило, което пък съответства по народни разкази тогава, нали? Те са разпитвали траките. Паметта тогава все още е била жива и се е разказвала от уста на уста за тези събития. Ледниците в Рила са започнали да се топят и в Пирин. И то много интензивно, станало много горещо. В същото време, в което се е вдигал нивото на Световния океан, реките са придошли страхотно, заляли са всичко и в един момент просто сушата не издържава ето на това място на Босфора. Босфора прелива и съответно морето, Егейско море, се влива в езерото и настава буквално за броени дни потоп. Градовете директно потъват на дъното и то най-развитите си части, защото по Черноморието, по самия бряг е бил най-високата така богатство и разцвет, просперитет на тази култура в стопанско и във всякакво отношение именно на тези територии. И още другото, с което е известна, като Тракийската Атлантида, пак поради
същата причина, нали, легендата за Атлантида, за потъналия континент, също се асоциира с тази цивилизация. Така, фактически това не е довело до окончателен пълно изчезване на цивилизацията, но просто действително е сринало целият обществена система, стопанска система. Тя дълго време не може да се възстанови, макар че традициите, нали, установени през неолита, продължават през народните традиции до ден днешен да се предават. Тя просто е минала на заден план. Траките, нали, макар че са имали няколко големи царства и империи, не успяват да се възстановят, да продължат този бляскав развой на цивилизациите, който вече отива към други места, към Месопотамия, която по това време вече е в разцвета си, Египет и остров Крит, и оттам вече Микенска Гърция, която подражава на Крит, нали, вече измества се на юг, центъра на развитие на цивилизациите на Балканския полуостров, към Гърция. Макар че самата Гърция пък възниква всъщност в Мала Азия, днешна Турция, като високо развита култура, и по-късно се мести към Европа, като се изключи Микена. Така, значи, сега ще ви споделя друг. Тази карта ще е махна, като говорим за комуникационна революция на писмеността, да видите и самата писменост. Първо ще ви покажа накопките на писменост на територията на днешна Сърбия, не, това е Румъния, мисля, че е Виница. На територията на Сърбия, на Румъния също се откриват. Това е писмеността, предполагам, че виждате. Личи си, че това са символни писмени знаци. Така, интересно е, че самата област, градът Виница в Румъния, населението му е българско, не знам дали знаете. Това също е някакво съвпадение или какво е, но те са преселници там, бежанци от Чипровското въстание. Това са банатските българи. Центъра на банатска България е Виница. Така, ето ги някакъв опит за разшифроване на тези знаци. Писмеността не е разчетена, тъй като не е ясно на какъв език трябва да се чете, въобще на каква система. Това са хипотези, опити да бъде разчетена, идентифицирана, които ползват по-късната критска писменост, тъй като сходствата на тези знаци са с критските знаци, с критското писмо Линар А, което възниква около 1000 години по-късно, са очевидни на места. Но тъй като и самата критска писменост не е разчетена, това не помага особено много. Така, но е твърде вероятно, действително, на територията на нашите земи, тук в България, Румъния и Сърбия, да е възникнала първата писменост въобще, която по-нататък да е продължила развитието си в критската цивилизация. Затварям това, този прозорец. Чакайте, тя всъщност... Добре, щях да ви... Секунда, само че обърках представенето. Ето ви всъщност другата прословута плочка с писмена, която е открита на територията на село Градешница, област Монтана.
Виждате ли, това е опитът за разчитане на плочката от градешница. Правят се такива опити. Поред мен една от грешките, които се допускат, това е чиста хипотеза, разбира се, е самият език, на който се опитват да разчетат. За мен тези плочки трябва да се четат, да включат някакъв древен индоевропейски език, тъй като тази цивилизация цялата е зората на индоевропейските култури изобщо. Нещо близо до санскрит и близо до старобългарски и старославянски. Тоест един общ език, който са имали тогава германските и славянските народи, преди да се разделят езиците им. Така, значи спирам това, за да ви покажа по-нататък. Показване. Ще ви покажа как изглежда това е писмеността от Виница в Румъния. Очевидно е, че това са някакви символни знаци. Вижда се и преходът от рисунките. Виждаме тук козел с човек с рало. Единият знак е като глава на крава, да речем, е този преход от рисунки към символи, към символни знаци, е наличени в културата Виница. Я не съм ги гледал до сега тези рисунки, но така, значи да погледнем по-нататък. Да, ето сега ще ви покажа какви са находките от територията на днешна България и как изглеждат те. Това тук в ляво, виждате ли, да не се окаже пак, че не ви споделям екран. Е прозовутата плочка с писменост от градешница, която е датирана към момента, като една от най-старите писмени знаци, въобще писменост съществува в света. Нали виждате, колеги? На линия ли сте? Виждате ли? Добре. Ето тук сега глинени фигури и находки от територията на България, 6-то хилядолетие преди Христа. Виждате дори само визуално каква красота, какво завършенство, какво е ювелирно, да не говорим, че как, нали, са ги оцелели до ден днешен и какво всъщност представляват и самите изображения. Това е лен, една от свещеното животни на индоевропейците. Тук глинена чиния, украсена с седев. Съответно виждате и самите символи, спиралите. Култови фигури на великата богиня майка, майката на боговете, поне така се предполага, богинята на плодородието. Се предполага, че една от върховните богини на, нали, Гея, която е на гръцката митология, на тази древна цивилизация. Между другото, всичките тези стомни гърнета и така нататък не са се правили тогава на гранчарско колело, а с една много по-сложна технология. Гранчарското колело не е било изобретено още, правили са се с конци. И виждате същевременно каква симетрия и каква форма е постигната. Казах ви, твърде вероятно и самото винопроизводство да е възникнало в тази цивилизация за първи път.
виждаме чаши, доста наподобяващи чашите за вино. Тъй като всъщност дивата лоза е местно растение именно в тази област покрай Дунава и Черно море, преди да бъде култивирана лозата като диво растение, тя расте тук. И следователно най-логично е при положение, че има и цивилизация и че всички по-късни пък тракийски съкровища са сервизи за вино. Най-известният тракийски бог Дионис е бог на виното. И самото вино да е култивирано още през неолита за първи път. Именно на нашата територия от тази дива лоза, която си е растяла по Дунава и по Черноморското крайбрежие. Така виждате и съответно детските играчки във форма на крава, на колела. Това вече говори за самото наличие, нали, на такива добре разработени и механични в някакъв смисъл детски играчки, говори за нивото на цивилизованост изобщо, но говори за още две неща. Широкото разпространение на колелото и оттам и на каруци, карети и всякакви такива средства за придвижване, и ключовата роля на кравата като домашно животно, което се превръща и в култово животно, обект на поклонение. Това личи съвсем ясно и в тракийската религия, където бикът е така въплъщението на Дионис, на главното божество, което се придобива образа или на човек, или на бик. Това е така, тъй като всъщност действително в буквалният смисъл кравата е спасявала живота на тези хора. Тях им е зависело изцяло препитанието и живота и те се възприемали като свещено животно. Както знаете, в хиндуизма по наследство точно на индоевропейците арийци, кравата и до ден днешен е свещено животно, свещената крава. Другото свещено животно е конят и това е причината именно индоевропейците на степите в Южна Украина, част от тази голяма цивилизация дунавска, която ви показах, за първи път са култивирали местното животно кон, диво животно до този момент. И то става домашно животно и то дава възможност фактически на тези древни индоевропейци да преминат огромни територии за броени дни. Нещо, което до този момент не е било възможно. А пък индоевропейските войни стават реално непобедими. Това е да излезеш тогава на времето като някакъв неорганизиран войник срещу организираната конна пехотинец срещу танк. Конете са били като истински танкове, да не говорим, че и бойни колесници имало към тях. И реално всъщност са една от главните основни причини за тази експанзия, доминация и заливането, което следва от тръгвайки от Югоизточна Европа към целия свят на тези индоевропейски племена и народи. Статуетките са каменни на коне, което виждате изобразени, са от музея в Самоков и са извадени от един огромен неолитен град, неолитно селище, което се намира в момента на дъното на язовир Искър. Когато са правили язовира и започват разкопките за язовира, под село Горни Пасарел, което е залято от язовира, там са еволюирали населението насилствено, за да изградат язовира, и започвайки разкопките, откриват огромен неолитен комплекс, грамаден град. Много ранни, така, освен това, свидетелства за минно дело, тъй като повечето неолитни градове в България са били където има и мини, и реки едновременно, т.е. находки на метали, на ценни метали и реки. И буквално в момента във всеки по-голям, пък и по-малък град в България, има преди това някакъв неолитен град, някакво неолитно селище и то силно развито.
това нещо съм ви го сложил, защото удивително прилича на за мастилница, за мастило, макар че най-вероятно не е това, не е ясно. Това може да е било урна за прахта на при трупоизгарянето, при погребения. Или просто да е служило за нещо друго, да се съхранява в него. Ето тук отново чаша с еленче. Друго нещо много характерно е, че къщите са били огромни, понякога на два етажа. Те дълго време са се смятали за езерни жилища, тъй като са, както виждате, по тази глинен макет на къща, пак от неолита, от градешница. Фактически входът им и изобщо подът им е стърчи над земята. Но фактически това не е било, защото са ги изграждали в езеро, те са ги изграждали навсякъде тези огромни къщи, защото по този начин се предпазваш от влагата и така нататък. И фактически това са едни огромни талпи по десетки метри понякога, правени от дъб или от някакво вековно дърво, които са забити в земята, тези страничните колове, които виждате. Много надълбоко, по този начин се осигурява стабилност на къщата и след това самата къща се плете от клони, което тази технология е запазена по много села. Все още можете да видите такива къщи, изградени като плетеница, които са станали причина на френските географи да пишат, че българите живели в кошници, защото си плетяли къщите като кошници. Обаче всъщност тази технология е изключително устойчива. Можете да видите такава плетеница, примерно, на сердика на подлеза, в тази част, където се минава към улица Пиротска до джамията, вход към сердика 2 има там. И там има под една стъклена покритие останки от една такава плетена стена на къща. Защо? Защото по принцип България, земетръсните райони, особено тук в София, са много така, не са малко, има доста земетресения. А тази плетеница дава възможност при земетресение нищо да не ти стане на къщата, защото клоните са гъвкави, еластични, освен че те се правят от дряна обикновено. Не могат да се пречупят. Къщата може само да се огъва, може евентуално да падне цялата, макар че с тези огромни талпи твърде съмнително, но не може да се счупи и да се разбие. Къщата е била също култов обект, тъй като има в предверията на тези древни неолитни къщи има един алтар с култови фигури, нали? На Елен, на Кон, на Великата майка, показах ви ги тук, горе се виждат. И една от тези свещени фигури, култови фигури, е самият дом, макетът на дома. Т.е. те са се молили на самата къща, вероятно са вярвали, че по някакъв начин одушевена. Твърде вероятно е, което дават и находки, този жесток ритуал останал и в приказките, и в легендите. При нова къща, изграждане на нова къща, някой да бъде зазидан в нея жив или да се извърши човешко жертвоприношение. И в този смисъл те са вярвали, че на този принесен жертва човек, обикновено млада девойка, духът, душата е самата къща и живее в къщата. Един вид и се молят на нея. Една от възможните хипотези, защо са се кланяли на образи на къщата. И тук виждаме вече едно от първото обработено злато в света, Варненският неолитен некропол, за който ви говорих. Ето ви отново макетна къща, а и писмените знаци, ето я плочката градешница в оригинал, те се срещат абсолютно навсякъде. Примерно да речеме на всяка чиния или делба, отдолу или вътре или някъде в орнаментите е сложен някакъв такъв символ, писмен знак. Този всъщност прилича на око, както виждате. Можете да го асоциирате с окото на Хор, нали, на древноегипетската писменост, египетските иероглифи, но също така изключително много наподобява, направо буквално е почти същия, като един от мотивите
в ципруските килими, където също се вграждат символи с магически смисъл. Като амулети, един вид за здраве, за късмет, за рожба, за най-различни неща има. Този е известен като окце в ципруските килими. Така, после надолу, ето както ви казах, навсякъде, почти на дъното на всичко има някакъв такъв знак или символ. Ето тук вече един мотив отново се среща в ципруските килими, в черките, в ритуалните хлябове, известен е, нали, в българския фолклор като каракачка, нали, като ви говоря, че има пряка приемственост през фолклора на цялата тази традиция, още на първите цивилизации. Ето ви няколко, нали, такива примера. Същият може да го видите и в пещерата Магурата, където изцяло са от тази неолитна цивилизация. Някой дали е ходил от вас. Те всъщност не са рисунки, а повечето от тях са символни знаци. Тоест отново от тази първа писменност. Танцуващата жена, черната мума, символизира вероятно великата богиня майка, която видяхме горе в статуетките. Това тук, което виждате, е каменният град от неолита, издълбан в скалите, в архитектурния резерват Тяйлата, между Русалка курорта на Северното Черноморие, село Каменбряг и село Тюленово и почти фактически до Шабла. Стига е огромен градски комплекс, изграден с апартаменти, така да се каже, в самата скала, издълбани в скалата, които се е стигало с стълби. Те са били съответно покрити на времето и с глина, и с дървени дъски, талпи и така нататък. Сега останал само камъкът. И много интересно, че тези един от първите градове в света реално е продължил да се ползва в цялата история, по-късно, нали, става крепост, първо римска, византийска, след това прабългарска, сарматска, а след това се бива изграден скален манастир, ползвайки същите тези неолитни жилища, а в момента в тях се случва да преспиват туристи, стига да не ги хванат, нали, от полицията, тъй като е забранено, нали, това е резерват. Така, още по-на север, нали, към Румъния, е археологическия комплекс Истра Понтика. Тук започва европейската цивилизация, Дуран Колак. Страшно много, много развити неолитни селища, неолитни градове. А това е възстановката на неолитно жилище в музея на София. Има две... Три бяха, едната се разруши, неолитни къщи, които са известни като най-старите двуетажни къщи в Европа, които се намират на територията на днешна София. Едната е в квартал Слатина, а другата е в квартал Подуене. Тоест две бяха в квартал Слатина, но едната падна, а другата сега правят ушки музей на тази неолитна къща. Най-свидетелство, това са обекти от нея, това съм аз в нея. Виждате какви са изображенията. Кози, крави, овци, т.е. тук става дума за едно изключително напредък в култивирането на домашни животни и че те са били обекти на култ или на детски играчки. Много важен образци, великата богиня майка, някакъв друг бог или може би пак е същата богиня и много забележително, че самите символни знаци, ето виждате тук един като пика надолу с главата, или ето този. Самите символни знаци също са били обект на култово изображение. Тоест тази глинена фигурка е изцяло само знак изобразява. Тя няма друга функция. Като, нали, някакъв вид религиозен знак или амулет. И тук културата Каранова, за която ви говорих, най-старото злато в света, варненският е неолитен некропол. Освен, нали, силно впечатляващите така и до ден днешен лъщящи златни фигури и орнаменти,
много важно нещо, че тук става дума наистина за възникване на цивилизация, в този смисъл, че става дума за възникване на държавността и то с всичките и символи и с различните социално разделение, различните класи или касти, тъй като повече от очевидно е, че този господин живял преди около 7000 години, да речем, и 6000 години, държи символи на властта във вид на жезъл или нещо подобно. И самата му поза е така царствена. Цар за жрец, вероятно, всичките златни гердани, диадеми и така нататък. Като говорим за приемственост, виждате, ето я тази каракачка от пещерата Магурата, как се повтаря самият образ, виждате двата триъгълника един срещу друг с черта помежду им. Това е черг. Българските черги, килими, шевици. Същият символ виждаме в каменните кръстове, особено на ересите, на ереста на павликяните, където са се запазили много по-стари поверия, нали, отколкото в официалното християнство, но дори в официалното християнство, това е в ултара на една църква, отново виждаме същото изображение, същият символ, двата свързани триъгълника към върховете с чертата помежду им. Танцуващата мума каракачка в чипруските килими, това е едно от безспорно доказаните допотопни населения на територията на Балканския полуостров на България, каракачаните, на които единствено им беше направено 100% пълно изследване по един българо-гръцки проект на генотипа на ДНК-то и се оказа, че те напълно съвпадат с населението на Балканския полуостров, почти без никакви примеси, с това население, което е живяло тук преди потопа, по времето на тази първа древна цивилизация. Но е твърде вероятно това, което се дава като сондажи от Института по генетика за българския генотип, съвпадението с този генотип на останалите балкански народи, една специфичен там маркер на гените, който друга никъде го няма, и Homo balkanicus, така да се каже, балканският човек, и че това съвпадените около 60% по всяка вероятност съвпадаме с тъй наречените древни траки или пратраки, които са населявали тази територия по това време. Едва около 40% са по-късни примеси. Но когато става дума за високите планини, това не е същото, защото колкото по-високо в планината едно население, толкова по-малко нашествия има там и кръвта остава по-чиста, по-древна и самият генотип е най-древен именно в планинските населения, а вие знаете, че в България има доста високи планини с доста население там. Така че всъщност тази допотопност на нашия генотип, особено в планинските райони, може да се окаже съвсем същата и за самия български народ, а не само за каракачаните. Това е една схема на града в Чаталха юг, в Анадола, който ви показах. И това вече е критската цивилизация, която произлиза твърде вероятно във връзка с тази най-стара дунавска европейска цивилизация. От двореца в Кносос на остров Крит. А това вече за паралелно възникнали цивилизации на други места, най-старите от бронзовата епоха, находки в Китай, на възникналата там китайска цивилизация, и с което изключвам. Да, значи, надявам се да ви беше интересно за нацелата на европейската култура и цивилизация. Това, което може да се каже по-нататък за какво следва от тук, от развитието на стопанството, на обществото, на
културата и на писмеността. Първо едно уточнение, че все пак тези писмени символи първо не са разчетени и второ при самото възникване на писменост, включително и на китайската, да речем, или навсякъде, най-често и най-в общи линии най-често то е един преход от амулети, знаете какво е амулети, от такива неща като мартеничката, да речем, или ето друга мартеничка с един типичен амулет, много разпространен в Турция, окото, синьото око, което трябва да ви пази от турки, от сини очи, които били най-лошите за урочасване. Знаете ли ги тези поверия? Някой от вас? Предполагам, че сте виждали такива тип маниста, тип око. Не вие за първи път да го видите на моята ръка. Червеният цвят, който също има магически функции, червеното и бялото, преплетено, мартеницата е един типичен, нали, пример за какво значи амулет. По празничните хлябове погачи са се слагали такива символи за здраве, за плодородие. Ето сега ще ви покажа още нещо. Чуваме ли се, колеги, там ли сте? Ви чувам гласа. Разбира се, че сме тук. Дали сте такова нещо? Това се прави на Коледа, това е ритуалния хляб погачите. Това се нарича колаче. Освен колаче, има още няколко такива символни. А това е много мъничко. Мъничко е, да, те трябва да са мънички. Колачетата, големите са куклите, те са най-големите, те са за здравето на жените. А това е за здравето на децата и на бебета. Така. Има за кравата, има за дома, то се нарежда, то се върви изобщо с едни ритуални нареждания, тип шамански малко. И тези символи, които ви ги показах, изобщо и до ден днешен са се запазили някои от тях като значение. Нали? Примерно такачките на кипрски килими, някои от по-старите могат да кажат от баба си какво им е казвала, защо се слага тази форма. Нали? Това е за берекет, това е за късмет, това е за жени безплодни да имат, това е примерно любовна магия на някой да те обича. Това пък е за дълъг път, нали? Всяко нещо има някакъв символ и така възникват всъщност първите символи именно като амулети, като нещо, което трябва по магически начин да носи късмет и се нарича, че този символ е за еди какво си. Това са всъщност първоначалата на всяка писменост. Въпросът е тази писменост, която гледахме тук като първа изобщо установена, до каква степен се е била развивала на някакво по-напреднало ниво на изразяване на информация. То, разбира се, и това е информация, нали, че едното е късмет, пък другото е плодородие. Но става дума за по-широк аспект от неща, защото ако, например, всички тези различни знаци, които са на всяко различно гърне, са значили, примерно, да речем името или фамилията на майстора, това вече би говорило за един много по-напреднал етап в развитие на писмеността. Но всичко са хипотези. А другото, за което са се използвали тези първи символи, това е описано в древната китайска история, от древните китайски историци, как са възникнали техните писмености, тяхната писменост, и тя е всъщност и археологията потвърждава тази история, е, че от гадателите, които са предсказвали бъдещето, всеки един определен знак е значил определено нещо и така възникват първите знаци, нали, при гадаенето. Там е ставало гадаенето с нагряване на плочки, нали, на черупки от костенурка или на кости, които са се чупили по определен начин и според формата как са се чупили, едното се е наричало, че примерно годината ще е плодородна, другото, че ще дойде някой варварски народ и ще избие всичко, третото, че ще имаш късмет, четвъртото, че няма да имаш и така нататък, нали, като гадаене за бъдещето или наричане, както е случая пък самолетите, ти си наричаш да имаш хубаво бъдеще, даже си има, нали, специална такава институция в фолклора,
орисници, ориснички, те са се жени обикновено, и тази ритуал дори съвременността се е запазил малко или много под формата на два празника. Единият е, нали, свързан с израстването на бебето, единият е покача, когато бебето стане на 40 дена, се събират само жени, тогава са се събирали оришничките и са му наричали хубав живот, сладък живот и така нататък. Затова на покачите се яде само сладко и жените не трябва да остават по тъмно, трябва да си тръгнат преди това гостите и мъже не трябва да присъстват изобщо. И някъде, да, включително ние сме го правили, малко в модернизирана форма, аз съм бил в другата стая. Не знам дали сте чували, а другият, който още повече е запазен от това урисване, е при прохождането на детето, като проходи, се прави простъпалник, простъпулник, различни варианти има, където детето трябва да си избере някакъв предмет, който символизира определено нещо, обикновено определена професия. Постоянно им слагат там долари, пари, не знам какво си в съвременният вариант. А пък нашето дете си избра книга едното, другото си избра музикален инструмент и така. Заобиколиха всичките престижни професии. Шегувам се. Така, да минеме на следващият етап. Това, между другото, се е запазило като фолклорна традиция, нали, този първоначален вариант на знаците, на символите. Такъв тип писменост, който основно амулети, символи, които символизират определено нещо, се наричат идеограми. Т.е. всяка един символ съдържа някаква идея. Идеята за плодородие, идеята за късмет, идеята за сладък живот и така нататък. Затова се наричат идеограми и те често са приличали на стилизирани изображения на самото нещо. Примерно за момиче, здравето на момичето се прави кукла, която малко или много прилича на момиче, или примерно за домашното животно прилича на крава. Видяхте, нали, на тази древна писменост от Виница, как имаше символи като краве изображение, египетските иероглифи, всички сте ги виждали, предполагам, които всичките са някакви картинки, нали, изображения на птица, което освен птица е значило също така, примерно и полет, вълно, свобода и така нататък. Това е идеограми. Само че тази писменост в Градешница и Виница, която видяхме, тя вече има формата на пиктограми, на друг тип писмо. С черти и резки, както пише черноризец храбър, че някога са пишели българите преди Кирил Методий и резки. Нали? Това би могло да означава също и руническата писменост, характерна за прабългарите и за германските племена, но би могла да означава и тези още по-стари пиктограми, още от преди 6000 години възникнали. Черти и точки означава пиктограми, писменост на основата на черти и точки. Въпросът е, че тази писменост вече изразява често звуци или срички, вече изразява не само просто идеи, ами словесни части и служи наистина за писмо, може да служи за кореспонденция, да напишеш цяла дума или цяло изречение с тях. Ако това наистина са пиктограми, то наистина в буквалният смисъл това е най-първата писменост на Земята, до сега открита поне. А те имат, приличат на пиктограми, приличат на линеара на критските криптограми твърде много, като някаква тяхна първооснова. Става, нали, да се разгадае по-нататък. След това езика се развива обикновено два типа писмени системи възникват. Едната е на основата на срички. До ден днешен китайската писменост е на основата на срички. Това е сричково писмо. Нали, сричките са лин, мин, цин и така нататък. Всеки един знак изобразява една сричка. Затова и знаците са страшно много, защото сричките са много повече, отколкото звуците или фонемите. След това възникват възниква писменост, която е на основата на съгласни звуци. Такова е финикийската писменост. Тя вече е фонетична. Това се смята за голямо откритие. А гърците започват да ползват
финикийското писмо за всякакви търговски сметки, регистри, записване на важни неща, ползват финикийската писменост. Финикийците са населението на днешният древното население на днешният Ливан и са били най-развитата търговска империя под целия свят. Изцяло са се препитавали от търговия, особено по море. Станали са оттам много богати и са развили първата света банкова система и са създали финикийските знаци, както сте чували вероятно. Парите, но не само парите, ами въобще те финансите, така да се каже. Банки, банкови клонове, лихви, имали са колонии навсякъде, търговски колонии. И са били един образец изобщо така за подражание и развитие. И оттам се е развила всъщност и писмеността им, защото е трябвало много неща да записват големи подробности. Свичковата система или идеограмите не им е позволявала. Трябва по-точен начин на изразяване и изобретяват фонетичното писмо, което нали, е на основата на звуци. Интересно е, че навсякъде, където възниква фонетично писмо, обикновено е само съгласни звуци. Гласните ги няма. Големият принос на гръцката азбука всъщност е добавянето на гласни звуци. И така възниква първата фонетична азбука, с където всичките звуци присъстват. Гласни и съгласни. И тя е основата всъщност тази финикийска писменост на всички писмености от Централна Азия до цяла Европа. Всичките са на основата на финикийското писмо. Гръцките са просто буквално същите, като се добавят нали, там загласните алфа и омега, да речем. Индийската писменост е на тази основа, арабската писменост е на тази основа, персийската писменост е на тази основа, всичко ползва финикийската писменост като образец. Съответно, римското писмо, там е вероятно, не е доказано, но тази хипотеза също е, че има и египетско влияние. От бързописа в древен Египет са някои от латинските букви, но други по същия начин са взети от гръцките, пък които са взети от финикийските. И съответно кирилицата, макар че Кирил и Методий са разработили съвсем нова писмена система, глаголица с християнски символи вътре, това е била целта нали, на ново писмо да се създаде, но тя така или иначе е била употребявана само в Хърватия, никъде друга да не се запазва по-дълго време. В България, нали, тъй като им била сложна на нашите писари и книжовници в близка държавната администрация, които са били свикнали до този момент с гръцки букви да пишат, те са решили да запазят от глаголицата само звуците за тези звуци, за които букви, за които няма звуци в гръцкия език. Да речем като я, като ш, като щ, като ц, като всичките са от глаголицата, а всичките останали букви в кирилицата са от гръцката азбука. Това е един микс всъщност между гръцките букви и глаголицата, който в чест на изработен е в Плиска, в столицата на България, от нашата държавна администрация и в чест нали, на създателите, на преводачите на Библията на български и създатели нали, на глаголицата Кирил и Методий, кръстена на Кирил, кирилица. И дълго време, до 19 век, навсякъде по енциклопедии и така нататък, особено на Запад, е известна като Абецедарикум Булгарикум, българската азбука това. Нали, сега в момента навсякъде ще ви кажа, че е руската и ще ви кажа, да, вие пишете с руската азбука. Нали, малко да знаете историческите факти какви са. Така. И в този смисъл нали, кирилицата си е една съвсем българска азбука, защото тя е разработена по поръчка на българската държава, от българската държавна администрация и от българи за българският език. Нали, докато Кирил и Методий може да се спори какви са по народност, те са по народност румеи, така или иначе от Солон. Нали, дали са имали някакъв български или друг славянски корен, съвсем неясно и не е важно. Важното е, че са владели езика добре и този език е бил старобългарски. Така, и са превели освен това Библията един огромен текст на български език. Добре, за това ще си говорим по-нататък, т.е. за по-нататъчните лекции. Просто исках да ви кажа какво е всъщност огромното значение на това, че именно тук
изобщо за цялото развитие на Европа възниква фонетичната писменост, тъй като тя дава възможност с много по-малко букви, примерно в гръцкия са 24, да изразиш в най-големи подробности всяка мисъл с абсолютна точност, нали? Защото символите могат да се тълкуват по различен начин, може да се объркаш и така нататък. А когато пишеш фонетично писмо, за всеки звук да има буква, можеш абсолютно всичко, значи чужди думи, непроизнесими имена, всичко да го напишеш така, както си го чул. И това дава вече възможност за развитие на науките, много по-голямо, отколкото при другия тип писмени знаци, по-бранните, за развитие на литература, на религия, въобще на всичко, което възприемаме като цивилизация, и едно огромно преимущество на всички народи, които владеят такава писменост. Те фактически могат да организират много по-сложна държава, могат да много по-сложна кореспонденция помежду си, много по-развита търговия, и в крайна сметка то се превръща в един тази европейска комуникационна практика по фонетичното писмо, макар че тя е изобретена в Финикия, не в Европа, но е развита именно от гърците. Всъщност дава едно огромно преимущество на европейската цивилизация и една от причината за доминацията и после в тези части на света и последствие в целия свят, именно тази комуникационна революция на книгите, на четмото и писмото, интерес и какво всъщност е свързано с Европа в тази практика, самото изобретяване изобщо на буквите като символи, като амулети, като пиктограми на територията на дунавската цивилизация и после въвеждането на гласните букви, т.е. правенето на фонетичното писмо съвършено, не само с съгласни. Макар че самото фонетично писмо е изобретено от финикийците, но те, за да го изобретят, първо са ползвали букви, които са били в Шумер, а шумерите в Месопотамия, а шумерите, за да се сетят за букви за книги, изобразени върху глинени плочки, твърде вероятно да им е дошла тази идея или преки заемки направо директно от дунавската цивилизация, тъй като началото на шумерската цивилизация съвпада с последните така 200-300 години от разцвета на дунавската цивилизация, малко преди да дойде този потоп, за който говорихме. Надявам се, че ви беше интересно и научихте много полезни и нови неща. Малко повече ви разказах, отколкото е необходимо за такъв тип лекции по такава специалност, просто защото съм убеден, че тези неща трябва да се знаят и да се разпространяват, и защото сме българи, и защото сме хора, и защото наистина те са доста нови като открития и малко се знаят. Добре е да имаме представа за тези неща. Какви сме, къде живеем, на какво сме наследили, и каква отговорност имаме оттам и за бъдещето, и откъде в крайна сметка идват началата на европейската така хегемония, доминация, и то особено в отношение на културата, тъй като и до ден днешен европейската култура е образцова, нали, за много големи части от света и силно впечатляваща. И това се дължи в голяма степен на откритието на писмеността и на книгите, и на развитието, нали, на тази култура книжовна, именно в европейските култури и цивилизация. И накрая да завърша с прословутата така фраза, приписвана на Кирил и Методи в тяхните жития, българска легенда, житието на Методи: голи са без книги всички народи. Беззащитни са един вид, но нямат дрехи, не са цивилизовани. Оставям ви както искате да си тълкувате тази фраза. Тя е достатъчно силна сама по себе си. Голи са без книги всички народи. Благодаря ви за все пак включването днеска, и то в доста голям състав. Надявам се да ви беше полезно и интересно. Тези въпроси за дунавската цивилизация ще ги има в изпита, тъй като ги смятам за важни. Това са началата на Европа. И вече следващия петък, надявам се да започнем в нормалния час на започване на лекциите.
и да си вървят нормално. Вече ще говорим за класическия период в формиране на европейската култура на комуникация. Гърция и Рим и за християнството, като една изключително важен момент, революционен в формирането на европейската култура на общуване и комуникационни практики, включително и на демократичните такива, които са характерни единствено и само за Европа. И това е. До следващия петък. Довиждане. Ми, благодаря за информацията, за отделеното време, за хубавите разговори. А всичко хубаво. Благодаря. Хубав ден на вас желая и какво още да ви пожелая, не знам. Успешен ден! Благодаря, благодаря и на вас подобно. Благодаря.